да можем да открием това тържествено хубаво събитие, третата самостоятелна изложба на Райна Ненова и първата колективна на Арт Студио Ненова Лангуров. Искам да поканя виновниците за днешното тържество. Райна и Слави, заповядайте при нас. Благодаря на всички за присъствието, за това, че отделихте време да дойдете тук на нашата изложба. Искам да благодаря на домакините Културен дом Средец за предоставената възможност да ви покажем това, което ни е на сърцето. Радвам се, че можем да споделим с вас. Благодаря и на Тони Титянова, която всъщност прави поканата към нас да заповядаме тук и да направим изложбата. Искам да спомена името на Стефка Балчева, моята учителка, която за съжаление не е между живите, но без нея тази изложба никога нямаше да съществува. Благодаря. Благодаря на всички приятели, познати, че дойдохте, че ми помагахте. Така, радвам се, но всичко благодаря на нея. Знаем, че до сега вече две самостоятелни изложби имаше в Казанлък Райна и много участие в колективни. Да приветстваме дебюта на Слави с неговите витражи Тифани, които са великолепни. Който види картините на Райна Ненова, той знае, че са нейните картини. Те имат нейния почерк, имат нейната душа, имат нейното излъчване и са толкова съвършени, красиви и приятни. Няма значение дали гледаме трите времена – зима, лято, есен, пролет, залези или изгреви. Нас ни носи едно прекрасно чувство на очарователност, на игра с цветовете, на една дълбочина. Тази картина ни вкарва в нови светове и ни кара да мечтаем. Днес е ден на музиката и решихме да изненадаме творците с един нестандартен хубав поздрав. Поглеждайки тези кръгли форми, това море, това слънце, луна, за мен е просто наистина великолепна енергийна лечебница, тук мога да кажа. Желая успех на изложбата. И така, на добър час на Арт Студио Ненова и Лангуров. От тук нататъка все повече галерии, в повече градове да отварят вратите си, а тези красиви творби да красят все повече частни домове, изложбени зали, защото те наистина искат да покажат, че магията на изкуството е безгранична